Възстановено е движението по пътя между Своге и Ребърково в района на Елисейна. Участъкът между селата Оплетния и Елисейна беше временно затворен за движение поради падналата късно с нощи скална маса в резултат на преовлажняването от снеготопенето и дъждовете в последните дни. Пътното платно е почистено, съобщават от Агенция Пътна инфраструктура. Скатът е обследван от алпинисти и геолози и частично обрушен. Утре от 9 до 17 часа обрушването в отсечката ще продължи, а преминаващите моторни превозни средства ще се пропускат поетапно в една лента.